Уважаема госпожо вице-президент, следете, господа, ако няма сумата, следете, няма йодове, защото аз ще задачува колегите, ще дойдат тук. Уважаема госпожо вице-президент, драги венци, скъпи приятели, не е изненадващо, това е неописуемо голямо и като качество, и като количество посещение. Виждате отдолу върволиците, които продължават. Вероятно, ще донесат след малко един микрофон, за да чуват и на долния етаж, понеже и долу разставят една друга група, вече са пестени. Но римската поговорка за късно пристигащите костите. Да вървим напред. Поводът ви е известен. Познавате този наистина уникален човек. За него като доктор няма да говорим, но аз съм написал един разговор, в който съм казал, че трансливия човек е талантлив във всичко. Росманов е една от най-ярките илюстрации в това отношение. Някой от вас си спомня, че преди 10 години излезе една друга негова стихотворка, тя беше само стихотворение, които включваха някои от наистина разтърсващите негови стихове. Знаете ги повечето от тях, но той ще ви рецитира някои от тези, наистина шокиращи с силата на енергията си стихове. После минаха 10 години, през които аз периодично, като китайската капка, му обяснявах, че е добре да се издаде нова книга. Най-сетне, между две операции и два прегледа на разчленени хора или предстоящи да бъдат разчленени, този суров иначе хирург, който притежава нежна, плаха, даже стеснителна душа, се реши и даде новия си рукопис. Тази книга е по-особена, защото съдържа половината от нея с стихове и нови, и стари. И втората част са фрагменти. Или есеистични зарисовки, да ги наречем, кратки есета. Аз ще ви дам един пример с твърдението на Атанас Далков, който добре познат от твърдение, но е много важно и за венци. В българската литература таланти много, характери малко. Тази книга на Венци на Росманов говори и за двете, и талант, и характер, а за характера особено може да се добие представа от втората част, така наречените фрагменти, които той е писал или на коляно, или в мощи на размишления. Тези фрагменти са не само построени по формата и принципа на жанра фрагмент, т.е. афористичност, елиптичност, стегнатост, диалектичност, параболичност, понякога парадоксални противоречия изграждат тези фрагменти, но те имат, там има и по-дълги, да ги наречем така, есеистични откъси или аналитични откъси, в които нашият автор прави един стегнат анализ на съвремието.
и то главно на духовното състояние на обществото. Той страда за това заболяване на нашето общество, за което и Антон Дончев говори последните години, че нашето общество е болно, душевно болно. Не само сменят ставите на хората, но няма как да се сменят душите, а там е най-тежкият проблем. И фрагментите в тази книга, в тази част, повечето от тях са посветени на това противоречиво, раздробено, фрагментаризирано душевно състояние на българското общество. Тази обърканост, тази, да наречем, тя не е ленивост на съзнанието, но е нещо средно между зомбираност и между отчаяние. Вероятно за това ние сме най-нещастната, най-болната, най-бедната и прочие държава в Европа. Нещо, което нашите държавници и политици не искат да разберат. Ако четат тази книга, ще имат едни предпоставки за анализа на болестта на държавата и на обществото. Радвам се, че тук е вице-президента, поне тя е доказала, че обича литературата и бидейки на този пост, жалко, че правомощите са малки, но поне може да подтиква и да говори на тези полуглухи хора в парламента, иначе наречени народни управници. Но да не ускърняваме тази възвишена вечер с разрешение на инфузориите на парламента и да минем към първата част – поезия. Това е поезия на нравственото непримирение, поезия, която е заредена с много болка и също време с разбиране. Тя не осъжда човека. Росманов знае и го доказва в поезията си, че човекът е съсредоточен на светлини и сенки, на добро и зло, на ниско и възвишено, на мерзко и благородно. Той през цялото време и в стиховете си, в фрагментите си, разсъждава защо е такъв човек, каква е причината, какво е свръхпредназначението на човека. Това са въпроси, които ние знаем още Сократ и древните мислители са задавали за себе си, пред себе си и не са намирали отговор. Може би отговор е в Питагор, в питагорейската философия на числата. Но за нашето съвремие това е пиша геометрия и тези хора, за които говорим, те, що не четат книги, какво искаме да тях да знаят кой е Питагор и какви са символиките на числата. Вече Росманов обаче дава своя отговор. Това е неговото преклонение, неговия патос към героите. Тази книга е някои от най-силните стихотворения са за поборниците, за това как ние като днешни съвременници сме длъжни да пренесем пламъка на духа на тези поборници, на Попов, на Хайдутите, на национал-революционерите, на Левски. Болката е, че не следваме тези традиции, но съветът му, дори когато има остри корисни и действащи като да щук стихотворения за нравственото разтление на обществото, а той казва, ето трябва да се върнем, спасението, решението за болното общество е в пример на тези велики наши предци. От тази гледна точка това е книга, която чието четене, четене на стиховете и фрагментите, аз смятам, че по парадоксален начин леко. Тя ни отваря очите, събуждани, а нашето общество има нужда от събуждане, от стрес, от шок. Знаете, че стресовете стават по два начина. Война и гигантско потресение. Цунами, земетресения с хиляди жертви и от размирици. Нашето общество е направено на размирици, които вероятно ще станат другата година и то не е организирани от някоя партия, а поради изчерпването на търпението на българския народ, който политиците смятат, че е овчедушен. Той е много търпелив, но, както казва Яворов в стихотворението си за Сизиф, пазете се, сизифска лапа подига, къде ли ще помери. Но да не пророкуваме, да поздравим Венци за тази ярка, блестяща, силна книга, в която има стихове, които всяко сравнение е условно, разбира се, но щом вие сте тук и пишете поезията, знаете каква поезия пишеше Иван Динков. И Христо Фотов има в стиховете на Венци Росманов от енергията на Христо Фотов, на Иван Динков, силното любене, силния гняв. Те са белези на истинското изкуство. Каквото и да кажем тук, думите звучат силно, но са верни. Обаче виждам, че този иначе суров човек вече се препоти 7 пъти. Да не го
товарим с тия думи, които изглеждат хвалбитно съвредни, и да дадем думата на самият академик Антон Дончев, който познава отдавна творчеството на Венци Росманов. Трябваше да бъде днес и утре в чужбина, в Англия или някъде го канен за нова премиера, но човек реши да дойде на премиерата на Венци Росманов. Както впрочем и госпожа Йотова имаше съблазнителни предложения от разни посолства, но е тук. Илиана, благодаря ви. Господин Дончев, заповядайте. Приятели, преди много години, когато много от вас не са били родени, мога да кажа годината, 1970-та, една държава искаше да се направи реклама и почна на изключително занижена, смешна цена да продава по-скъпоценни камъни. Нейни, красиви, нейни топази, полутория до яйце, по специални магазини и за да бъде сигурно, че това ще бъде възприето като нещо сериозно, отново имаше по една златна лиспа, искам да ви кажа, че по същото време един грам злато струваше $1. Те пише, това е истина. Купих няколко на смешни цени, подарих ги в България, един приятел беше отишъл в някаква балтарска работилница да го провери дали е истинско, защото той изглежда малко невероятно. И златарки бяха казали да е истинско. Сега, в тая книга, която е написал Росманов, ми се иска по някакъв начин да разполагам с някакъв печат, с някакъв щембел или ако има много злато да сложа по една лъсва злато надолу да пиша, това е истинско. Защото едва ли има много книги, до които като се докоснеш, усещаш, че се докосваш до живото, нещо живо, нещо човешко. До нещо, на което вероятно най-добрата дума, която съществува, би трябвало да изтисне. Какво се случва в България? Влизаш в една хубава пожарница, стотици, дори хиляди книги, на 90% от тях, срамно е да кажа, но чак не е толкова срамно. Не съм чувал авторите. Имах възможност някой от тях, може да го набереш по интернета, може да го набереш по Goodreads и прочие, какви са отзивите. Обаче положението е такова, че не само литературата не е модерна, но критиката пък изобщо хиче няма. Ние имаме свръхпоток на информация, но нямаме информация, нямаме ориентири, нямаме върхове, което да не е посоката. Какво всъщност, кое можем да наречем истинско цялото? И пак повтарям, искаме се да мога, или го казвам на вас, но ако мога да го кажа на повече хора, това е истинска литература. Преди време направих едно сравнение, продължавам да го поддържам. Всяка книга, истинска книга, която каца на нашата планета, на какъвто и да е, това е всъщност един космически кораб, в който героите на автора и самия автор лежи, спи в мнима смърт, за да има възможност да прелети през космоса, през годините и той се събужда само, когато читателят изкачи стълбичката на космическия кораб, влезе вътре и събуди героите. Аз ви казвам, заслужава да се изкачите по стълбичката на този космически кораб на Москва. Вие
всеки от вас ще срещне един Рохтов. Според това, каква биография има, как е живял, какво е видял. Но той винаги ще бъде Рохтов. Такъв или онакъв, той винаги ще бъде съвършено и повторен. Затова, ако имам право да ви призовавам, изкачете стълбичката, събудете автора Росманов и вие няма да съжалявате и той няма да ви разочарова. Да сте живи. Чутният професор Иван Арасов, който скромно седи отново в галерията, ме помоли да прочета няколко стихотворения на Венци Росманов, тъй като предвид неговата пословична скромност, той няма да прочете стихотворения. Ето ви няколко програмни стихотворения. Професор, чувате се? Чува се, той одобри Маразов. Важно е Маразов да одобри, това е като едно покровителство на звездите. Избор по принуда. Аз не живея от поезия. Тя много късно появи се. И още не споделям тезата, че в мисленето има смисъл. Аз не живея от поезия. Достатъчно са ми проблемите. Животът ми не ме е глезил и всеки ден му мъкна времето. Аз не живея от поезия. А кости правя, по принуда, когато в болницата влезе се, изчезват всякакви заблуди. Аз не живея от поезия и хлябът ми не е от нея. Ето накратко анамнезата. Аз от нещастия живея. Трасничко. За истините. До истините се достига, когато пари по плъжичката. Наистина не става мило и никога не става с всичките. Те идват като просветление в тежка, мрачна, късна доба. Не винаги са ти спасение и светлината те прокоба. Те не за всички са еднакви, не могат и да се поръчат. Внезапно, след години чакане, те идват за да те измъчват. Това горчиво помадряване е най-ценното в живота. Нарича се и побеждаване, така се оцелява впрочем. Още едно. Предателят. Предателството е в гените. Човек се ражда за такъв. В мозъка му и в вените тече боя на место кръв. Приятел за по-брат си имал и той те е предал веднъж. Приятел да ти е предател, с купец е бил, не е бил мъж. Такъв мерзавец не убивайте, ще ви изцапа просто меча. Заслужил е да го презирате, човек не става от човече. Много да каза още. Том още. Нищо, нека да имат. Ние искам да ви кажа, драги приятели, първоначално смятахме да е в голямата зала в коридора, но решихме в последния момент да създадем тази интимност, напрежение. Хората се питат дали идиоти ли са, защото тази малка зала е нарочно. Защо ви спомената остава? Нечакан гост, натрапни в знака, за нещо хвърлено в забрава, потънало в лед, в мрак. Защо ли идват без покана, постъпки, жестове, лица? Дали разчитат на размяна, като в играта при децата? Но минали сме тез етапи на връщане от посред път. Натиснаха ни с тежки лапи. Семейство, службата, хвърчим, формуваме и гинем, ядем, хвърчейки и не спим. Без ум прахосваме години, за други жарим и скърдим. И още едно. Бог е любов. В пространството се влиза, откъдето можеш. Светът изглежда ясен и затова е сложен. Потъвайки до край в нещата и забавлявайки се с тях, напускаме без жал земята, превърнати в космичен прах. Тогава идва провидение, наречено етничка истина. Обземат ни безброй съмнения и почваме да се обичаме. Браво! Браво!
чуем притеснения автор, героя на нашата вечер, Бен Серостинов, тук, за да чуваш и галерията и надолу. Аз се притеснявам от много неща, не съм сигурен нищо на много неща, аз се притеснявам тук и лично, но такъв съм. Уважаеми госпожо вицепрезидент, уважаеми господин Томчев, скъпи приятели, всички. Аз няма какво да кажа, след като тези неща бях казали за мен, аз още не мога да разбера какво мен се отнасяше или не. Но тези хора, всички знаем, че в нас, че те не говорят тази неща. Трябва да се съгласа с това, което са казали и да го спрямам като голяма отговорност. Защото ми е да е поне също от това. Понеже съм се възхищавал на повечето от вас, всички тук сте забележителни хора, свързани се за кратко и за дълго с вас в живота. В мен са станали най-добрите спомени за вас. И ако не бе, бяхме на един лов и спасихме живота на много пасет, защото и така се случи. Но пък на всичките пасет. Той Ачо е тук и той ще каже. Но пък дойдоха два състава, музикални състави, с наши сънародници, половината. Един беше чувство наши сънародници, другият половината. Уникални музиканти. Възхитителна музика. Бехме забравили за целия свят с тях. И вечерта се сещам за тази история посред нощ, поне се възхищавал на вас, на всички вас, тук по някакъв пол. Искам да ви прочета нещо, което е за вас. Фрагмент от един сън. Чета. От публиката казват на Венци, чети ли ни жали? А може ли да почета? Да. Може ли да почета? Може. Да. Снабакови чакат изгрящо вино и леки такива хапки и автографи. Чита, да. Три минути. Съзнанието между интелектите няма победител. Това не е борба, а среща уредена от съдбата. Заложена е безвременната история на прераждащата се душа да стане точно тогава, точно между такива умове и точно по този начин. Не с оръжие, а с инструменти за градеж. Тези пособия са основно благородството и ерудицията, наследени от преражданията, култивирани победите и пораженията, за които епизодите са телесни прибивавания, наречени от нас животи, въобще не са значение. Това е единственото бойно поле, където превъзходството на друга страна не поражда омраза и завист, а разхита. Възхищението е висше блаженство на божествено ниво, не справи мигове на мимолетно равновесие по време на радост от мисленето в тази телесна рамка. Божествено, защото освен всичко друго е безкористно. Това означава, че цялата енергия на висшия аз е вложена в радостта от преживяването, усреща с красотата на друг ум и не е отделен и нито един джал енергия за самоизграждане от безпомощност, така наричам завистта. Възхитата е победителката на егоизма, тя е тъжество на чистото чувство, на онази смесица от преклонение и наслада, за което непритежанието и неговата родба завистта дори не знае, че съществува. Неспособността за възхищение е предопределено страдание, за което според мен биологичният носител няма вина. В някаква степен може да бъде упрекнат за това, че съгласява тази безпомощност, но и това е несправедливо обвинение, защото хората, които са го възпитавали тогава, не са знаели за това високо ниво и не са му го посочили като правилното място за личностно съществуване. Те без искат са го оставили да разпилява енергията в посока на самоунищожение, вместо да използва за съграждане и самосъвършенство. Възхищението е възхитително само по себе си и защото е жизненно важен медикамент за удължаване на биологичния живот. То благородно подарява себе си на по-нисшия си физиологичен носител, човешкото тяло под формата на ендорфини и хормоните на удоволствие. Те пък се връзка с ретикуларната формация, като има медици, и тук е и отива, стояща в основата на имунитета. Това редко съчетание на профилактика и лечение е забележителен пример на превъзходство на духовността на тялото и жизнителност вътрешна секреция. Възхищението не е само признание за загуба, а неусетно съпричастие, вид съучастие към достижението на друг човек. То речи по блясъка на радостта в очите и по полудяването на пулса. А светлината на този блясък блести с триумфа на победата на тъмната материя, вградена в вселената, която в този момент губи смисъл на съществуването си. Да поощрим хармонията между духа и тялото с по една чаша вино. На здраве, благодаря ви, че дойдохте. Вие дойдохте тук, защото имате сетивата за такава история и защото се уважаваме взаимно, аз бих направил така и за вас.
Пресича бежен и джендема, разгънал яката си плешка, картала мощно е поема. Тогава в тъмните долини изригва бяло облак, облак прашен, в душата ми трещи лавина, извергна ти е единак е страшен. Да живее Венци Росман, да живее Росман! Господа, от името на библиотеката, директорката е скромна, нямат пари за покрива, за книги, ужас! Лобирайте след библиотеката! Живейте!
Айде ни оплитки. Супер! Дали можете да се повторите? Хайде да снимай на бюрото на Пенчо Славейки. Да, бюрото на Пенчо Славейки. На бюрото на
Само секунда. Даже преди. Галинки, кажи. Ми от централния вход. Да, ние тези неща ги правим открито. Да, време демокрацията, вече тия задни входове ги няма вече. Да. Не, кажи. Да, и плюс това задния вход, тук има до мен е един... един документалист. Документалист и така. Нека сега тук да благодаря. Цитирай Чао. Пента. Много се радвам, че лично се виждам. Да, не го превръщайте в кокс. Книга Стефко ще прочетеш на един... Да, аз почнах. А втора част фрагментите са изумителни, той ще прочете. А той е, както го гледаш, пич, суров, хетеросексуален, гениален, душата му е като пухче, такъв чувствител. Да, може. Thank you.
Thank you.
Той страда за това заболяване на нашето общество,
за което и Антон Дончев говори в последните години, че нашето общество е болно, душевно болно. Не само сменят ставите на хората, но няма как да се сменят душите, а там е най-тежкият проблем. И фрагментите в тази книга, в тази част, повечето от тях са посветени на това противоречиво, раздробено, фрагментаризирано душевно състояние на българското общество. Тази обърканост, тази да наречем, тя не е ленивост на съзнанието, но е нещо средно между зомбираност и между отчаяние. Вероятно за това ние сме най-нещастната, най-болната, най-бедната и прочие държава в Европа. Нещо, което нашите държавници и политици не искат да разберат. Ако четат тази книга, ще имат едни предпоставки за анализа на болестта на държавата и на обществото. Радвам се, че тук е вице-президента, поне тя е доказала, че обича литературата и бидейки на този пост, жалко, че правомощите са малки, но поне може да подтиква и да говори на тези полуглухи хора в парламента, иначе наречени народни управници. Но да не ускърняваме тази възвишена вечер с разрешение на инфузориите на парламента и да минем към първата част – поезия. Това е поезия на нравственото непримирение, поезия, която е заредена с много болка и също време с разбиране. Тя не осъжда човека. Росманов знае и го доказва в поезията си, че човекът е съсредоточен на светлини и сенки, на добро и зло, на ниско и възвишено, на мерзко и благородно. Той през цялото време и в стиховете си, в фрагментите си, разсъждава защо е такъв човек? Каква е причината? Какво е свръхпредназначението на човека? Това са въпроси, които ние знаем още Сократ и древните мислители са задавали за себе си, пред себе си и не са намирали отговор. Може би отговор е в Питагор, в питагорейската философия на числата. Но за нашето съвремие това е пиша геометрия и тези хора, за които говорим, те защо не четат книги, какво искат да тях да знаят кой е Питагор и какви са символиките на числата. Венци Росманов обаче дава своя отговор. Това е неговото преклонение, неговия патос към героите. Тази книга е някой от най-силните стихотворения са за поборниците, за това как ние като днешни съвременници сме длъжни да пренесем планка на духа на тези поборници, на Ботев, на Кайдутите, на национал-революционерите, на Левски. Болката е, че не следваме тези традиции, но съветът му, дори когато има остри, прикоризмени и действащи като дърчук стихотворения за нравственото разтление на обществото, а той казва, ето трябва да се върнем, спасението, решението за болното общество е в пример на тези велики наши предци. От тази гледна точка това е книга, която чието четене, четенето на стиховете и фрагментите, аз смятам, че по парадоксален начин леко. Тя ни отваря очите, събуждани, а нашето общество има нужда от събуждане, от стрес, от шок. Знаете, че стресовете стават по два начина. Война и гигантско потресение. Цунами, земетресения с хиляди жертви или пък размирици. Нашето общество е направено на размирици, които вероятно ще станат другата година и то не е организирани от някоя партия, а поради изчерпването на търпението на българския народ, който политиците смятат, че е отчедушен. Той е много търпелив, но, както казва Яворов в стихотворението си за Сизиф, пазете се, сизифска скала подига, къде ли ще помери. Но да не пророкуваме, да поздравим Венци за тази ярка, блестяща, силна книга, в която има стихове, които всяко сравнение е условно, разбира се, но щом вие сте тук и пишете поезията, знаете каква поезия пишеше Иван Динков и Христо Фотев. Има в стиховете на Венци Росманов от енергията на Христо Фотев, на Иван Динков, силното любене, силния гняв. Те са белези на истинското изкуство. Каквото и да кажем тук, думите звучат силно, но са верни. Обаче виждам, че този иначе суров човек вече се препоти 7 пъти. Да не го товарим с тия думи, които изглеждат хвалбит, но са верни. И да дадем думата на самият академик Антон Дончев, който
познава отдавна творчеството на Венци Росманов. Трябваше да бъде днес и утре в чужбина, в Англия или някъде го канят за нова премиера, но човек реши да дойде на премиерата на Венци Росманов. Както впрочем и госпожа Йотова имаше съблазнителни предложения от разни посолства, но ето Иляна, благодаря ви. Господин Дончев, заповядайте. Приятели, преди много години, когато много от вас не са били родени, мога да кажа годината, 1970-та, една държава искаше да се направи реклама и почна на безсмислено занижена смешна цена да продава по-скъпоценни камъни. Мени, красиви, едни топази, фултория до яйце, по специални магазини. И за да бъде сигурно, че това ще бъде възприето като нещо сериозно, отново имаше по една златна лиспа. Лиспа искам да ви кажа, че по същото време един грам злато струваше $1. Те пише, това е истина. Купих няколко на смешни цели, подарих ги в България. Един приятел беше отишъл в някаква балтарска работилница да го провери дали е истинско, защото той изглежда малко невероятно. И златарки му бяха казали да е истинско. Сега, в тая книга, която е написал Росманов, ми се иска по някакъв начин да разполагам с някакъв печат, с някакъв щембел или ако има много злато да сложа по една лъспа злато надолу да пиша, това е истинско. Защото едва ли има много книги, до които като се докоснеш, усещаш, че се докосваш до живото, нещо живо, нещо човешко. За нещо, на което вероятно най-добрата дума, която съществува, би трябвало да изтъсне. Какво се случва в България? Влизаш една хубава книжарница, стотици дори хиляди книги, на 90% от тях, срама е да кажа, но чак не е толкова срама. Не съм чувал авторите. Имах възможност някой от тях, може да го набереш по интернета, може да го набереш по Goodreads и прочие, какви са отзивите. Обаче, положението е такова, че не само литературата не е добре, но критиката пък изобщо хиче няма. Ние имаме свръхпоток на информация, но нямаме нямаме ориентири, нямаме върхове, което да не е посоката. Какво всъщност, кое можем да наречем истинско цялото? И пак повтарям, искаме се да мога, или го казвам на вас, но ако мога да го кажа на повече хора, това е истинска литература. Преди време направих едно сравнение, продължавам да го поддържам. Всяка книга, истинска книга, която каца на нашата планета, на какъвто и език, това е всъщност един космически кораб, в който героите на автора и самия автор лежи, спи в мнима смърт, за да има възможност да прелети през космоса, през годините и той се събужда само, когато читателят изкачи стълбичката на космическия кораб, влезе вътре и събуди героите. Аз ви казвам, заслужава да се изкачите по стълбичката на този космически кораб на Москва. Вие, всеки от вас ще срещне един Росманов. Според това, каква биография има, как е живял, какво е видял,
но той винаги ще бъде Росман. Такъв или унакъв, той винаги ще бъде съвършено и повторен. Затова, ако има право да ви призовавам, изкачете стълбичката, събудете автора Росманов и вие няма да съжалявате и той няма да ви разочарова. Да сте живи. Прочутия професор Иван Арасов, който скромно седи отвън в галерията, ме помоли да прочета няколко стихотворения на Венци Росманов, тъй като предвид неговата пословична скромност, той няма да прочете стихотворения. Ето ви няколко програмни стихотворения. Професор, чувате се? Чува се, той одобри Маразов. Важно е Маразов да одобри. Това е като едно покровителство на звездите. Избор по принуда. Аз не живея от поезия. Тя много късно появи се. И още не споделям тезата, че в мисленето има смисъл. Аз не живея от поезия. Достатъчно са ми проблемите. Животът ми не ме е глезил и всеки ден му мъкна бремето. Аз не живея от поезия. А кости правя, по принуда, когато в болницата влезе се, изчезват всякакви заблуди. Аз не живея от поезия и хлябът ми не е от нея. Ето накратко панамнезата. Аз от нещастия живея. Трасничко. За истините. До истините се достига, когато пари по лъжичката. Наистина не става мило и никога не става с всичките. Те идват като просветление в тежка, мрачна, късна доба. Не винаги са ти и светлината е прокоба. Те не за всички са еднакви, не могат и да се поръчат. Внезапно, след години чакане, те идват за да те измъчват. Това горчиво помадряване е най-ценното в живота. Нарича се и побеждаване. Така се оцелява впрочем. Още едно. Предателят. Предателството е в гените. Човек се ражда за такъв. В мозъка му и в вените тече боя на место кръв. Приятел за по-брат си имал, и той те е предал веднъж, приятел да ти е предател, скопец е бил, не е бил мъж. Такъв мерзавец не убивайте, ще ви изцапа просто меча. Заслужил е да го презирате, човек не става от човече. Много да каза още. Том още. Нека да има. Ние искам да ви кажа, драги приятели, първоначално смятахме да е в голямата зала в коридора, но решихме в последния момент да създадем тази интимност, напрежение, смисъл. За хора се питат да ви идиоти ли се, защото тази малка зала е нарочно. Защо ви спомената остава? Нечакан гост, натрапнив знак, за нещо хвърлено в забрава, потънало в лед, в мрак. Защо ли идват без покана по стъпки, жестове, лица? Дали разчитат на размяна, като в играта при децата? Но минали сме тези етапи на връщане от посред път. Натиснаха ни с тежки лапи. Семейство, службата, хвърчим, формуваме и гинем, ядем, хвърчейки и не спим. Без ум прахосваме години, за други жарим и скърдим. И още едно. Бог е любов. В пространството се влиза, откъдето можеш. Светът изглежда ясен и затова е сложен. Потъвайки до край в нещата и забавлявайки се с тях, напускаме без жал земята, превърнати в космичен прах. Тогава идва провидение, наречено етничка истина. Обземат ни безброй съмнения и почваме да се обичаме. Браво! Браво! Да
чуем притеснения автор, героя на нашата вечер, Бен Серостин, тук, за да чуда в галерията и на долу. Аз се притеснявам от много неща, не си спомням нищо на много неща, се притеснявам като и лично. Но такъв съм. Уважаем госпожо вице-президент. Уважаем господин Томчев. Скъпи приятели, всички. Аз няма какво да кажа, след като тези неща бяха казани за мен, аз още не мога да разбера какво с мен се отнасяш или не. Но тези хора, всички знаем, че те от нас, че те не говорят тази неща. Ще трябва да се съгласа с това, което са казали и да го спрема като голяма отговорност. Защото ми е да е по-несъщото. Поне съм се възхищавал на повечето от вас, всички тук сте забележителни хора, свързани за кратко и за дълго с вас в живота. В мен са станали най-добрите спомени за вас. И ако не бяхме на един лов и спасихме живота на много пасе, защото така се случи. На всичките пасе. Той Ачо е тук и той ще прави. Но пък, докато дойдоха два състава, музикални състави, с наши сънародници, половината, един е беше чисто наши сънародници, другия е половината, уникални музиканти, възхитителна музика. Бехме забравили за целия свят с тях. И вечерта се сещам за тая история посред нощ, поне се възхищавал на вас, на всички вас, тук по някакъв повод. Искам да ви прочета нещо, което е за вас. От мен от един сън. Чета. От публиката казват на Венци, чети ли ни жали? А може ли да почета? Да. Може ли да почета? Може. Да. Следакови чакат с грешно вино и леки такива хапки и автографи. Чета. Да. 3 минути. Съзнанието между интелектите няма победители. Това не е борба, а среща уредена от съдбата. Заложена е безвременната история на преращата се душа да стане точно тогава, точно между такива умове и точно по този начин. Не с оръжие, а с инструменти за градеж. Тези пособия са основно благородството и ерудицията, наследени от преражданията, култивирани победите и пораженията, за които епизодите са телесни пребивавания, наречени от нас животи, въобще не са значени. Това е единственото бойно поле, където превъзходство на друга страна не поражда омраза и завист, а разхита. Възхищението е висше блаженство на божествено ниво, не прави мигове на мимолетно равновесие по време на радост от мисленето в тази телесна рамка. Божествено е, защото освен всичко друго е и безкорисно. Това означава, че цялата енергия на висшия аз е вложена в радостта от преживяването, усреща с красотата на друг ум и не е отделен и нито един джал енергия за самоизграждане от безпомощност, така наречен завистта. Разхитът е победителката на егоизма, тя е тъжество на чистото чувство, на онази смесица от преклонение и наслада, за което непритежанието и неговата рожда завистта дори не знае, че съществува. Неспособността за възхищение е предопределено страдание, за което според мен биологичният му носител няма вина. Някаква степен може да бъде упрекнат за това, че съгласява тази безпомощност, но и това е несправедливо обвинение, защото хората, които са го възпитавали тогава, не са знаели за това високо ниво и не са му го посочили като правилното място за личностно съществуване. Те без искат са го оставили да разпилява енергията в посока на самоунищожение, вместо да използва съграждане и самосъвършенство. Възхищението е възхитително само по себе си и защото е жизненно важен медикамент за удължаване на биологичния живот. То благородно подарява себе си на по-нисшия си физиологичен носител, човешкото тяло под формата на ендорфини и хормоните на удоволствие. Те пък се връзка с ретикуларната формация, тук има медици, тук е и стояща в основата на имунитета. Това е съчетание на профилактика и лечение и забележителен пример на превъзходство на духовността на тялото и жизните му вътрешна секреция. Възхищението не е само признание за загуба, а неусетно съпричастие, вид съучастие към достижението на друг човек. То речи погасъка на радостта в очите и подполагаването на пулса. А светлината на този отгасък блести с триумфа на победата на тъмната материя, вградена в средата, която в този момент губи смисъл на съществуването си. Да поощрим хармонията между духа и тялото с по една чаша вино. На здраве, благодаря ви, че дойдохте. Вие дойдохте тук, защото имате сетивата за такава история и защото се уважаваме взаимно, аз бих направил така и за вас.
И песента им на човешка пресича, пресича бежен и джендема, разгънал яката си плешка, картала мощно е поема. Тогава в тъмните долини изригва бяло облак, облак прашен, в душата ми трещи лавина, извергна ти е единак е страшен. Да живее Венци Росман, да живее... Господа, от името на библиотеката в директорката е скромна, нямат пари за покрива, за книги, ужас. Лобирайте след библиотеките. Живейте! С ръка.
От сърце.
са другите. Да дадеш друга книга. Си дам. Ти го вземи това, па аз ще дам друга. Защото аз ви свързвам в едно всичките вас там. И не си мисля, че са забравени. Не сте забравени. Да знам. Приятна вечер. Ама така бързо виждате. Абахмат се. Не, не, не.